В историята Никола Тесла е известен преди всичко като гениален изобретател, който е изпреварил времето си с няколко поколения. И дори днес ние продължаваме да разчитаме на уникалните идеи, създадени от този гений, които са се превърнали в неразделна част от нашето ежедневие. Например, трябва да благодарим на пионера на електронния свят за променливо токовата мрежа, дистанционното управление и радиото, наред с други неща. Но ако погледнем отвъд този технически хоризонт и се запознаем по-отблизо с някои от цитатите на Никола Тесла, ще разберем, че физикът от това време е осъзнал нещо, което завинаги ще остане скрито за повечето от нас. Една универсална истина, която може да даде отговор на най-фундаменталните въпроси на човечеството. Откъде сме дошли? Какъв е смисълът на живота? Съществува ли Божественият Създател заедно с вас? Днес бихме искали да разберем какво е имал да каже Никола Тесла по тези фундаментални въпроси. Искате ли да разширите своите хоризонти и да научите нови и вълнуващи перспективи? Тогава натиснете лайк бутона и не забравяйте да останете с мен до края на видеоклипа. И преди да продължим, искам да споделя с вас, че всеки един мой видеоклип се превежда на над 100 езика. Сред тях са едни от най-говорените езици в света, като португалски, китайски, испански, френски, английски, украински, италиански, турски, индийски, немски, японски, арабски и още много други. Не забравяйте да включите субтитрите. Приятно гледане! В началото е имало звук. Ако искате да откриете тайните на Вселената, мислете в термините на енергията, честотата и вибрациите. Това кратко изказване на Никола Тесла вече дава дълбока представа за мирогледна на гения, какви изводи могат да се направят от тях и как можем да ги приложим в ежедневието си. По същество то не означава нищо повече от това, че всичко съществуващо се върти и вибрира. Всичко има своята основна резонансна честота, от бактериалния атом до тривиални неща като футболното игрище. Можем да манипулираме всеки обект в зависимост от неговата резонансна честота. В първата глава на Евангелието на Йоан четем: в началото беше Словото. Бог е имал Словото и Словото е било самият Бог. В индуизма звукът на сътворението отново се описва така. Древните египтяни са вярвали, че Вселената е възникнала в контекста на песента и макар че тези религиозни вярвания се различават радикално в много отношения, откриваме и други очарователни пресечни точки между тях. Ако според Библията светът е създаден за 6 дни, то всевиждащото око на Хор също би се състояло от 6 аспекта. Ако искате, основната идея на тези вярвания може да се обобщи последния начин. Звуците и резонансът са началото на всичко. Нищо повече, многобройните експерименти са ни показали, че звуците се проявяват и в физическа форма. Ако поставите малко сол върху метална плоча и я накарате да вибрира с помощта на атомов генератор, ще установите, че зранцата сол образуват сложни геометрични модели в зависимост от честотата. Невероятно свойство. Ако сега разгледаме накратко вярванията на австралийските аборигени, ще научим историята за това как свръхестествените същества са пробили повърхността на Земята и са създали пейзажа с помощта на 3 свещени песни. И този религиозен мит може да бъде потвърден в основни линии и чрез научен експеримент. Ако заменим солта с прах, можем да наблюдаваме образуването на структури, наподобяващи клашистки планини и долини, предизвикани от въздействието на вибрациите. Всъщност звукът има силата да задейства най-внушителните явления, предизвиквайки божествени слова. Нека да има светлина. Акустичната система може да разпръсне тъмнината и когато е свързана с LED лампа. Нещо повече, възможно е дори да накараме неща като топчета от стиропор. Звуците създават движещи се полета във формата на торус, а те от своя страна създават градивни магнитни полета, които формират електричеството. Или казано по друг начин, ако звукът създава магнитни полета, то по подразбиране всичко около нас също трябва да е магнитно в някаква степен. Разбира се, тази хипотеза е проверена и научно с резултат, който може да изненада много от вас. Оказва се, че водата, стъклото, алуминият, графитът и дори кислородът също имат магнитни свойства. В света на научните изследвания терминът магнетизъм описва магнитното поведение на материала, който е изложен на външно магнитно поле. Както всички знаем, Тесла е бил известен и с това, че си е пробивал път и понякога е поемал по изключително нетрадиционни пътища. Наред с други неща, той е поставил под въпрос някои аспекти, които колегите му са смятали за неоспорими факти. Такъв е случаят с електрическия ток. Съответно, в едно интервю
от 1928 година той е заявил, че не е съгласен с атомната теория на материята, а също така не вярва, че електронът съществува в формата, в която го разпространява науката. Въпросът за истината. Някои хора дори стигат до там да твърдят, че сякаш неверни научни предположения се промъкват умишлено в света и се разпространяват от водещи университети. Съответно, образователните институции и изследователските институции ще бъдат повлияни от зловещи фигури в сянка, които правят всичко възможно, за да скрият от нас действителната истина. Но каква е предисторията на това, да кажем своеобразно предположение? Ако следваме съответните кръгове, бихме могли много бързо да отидем отвъд нас, ако разпознаем истината, характеристиката на материята и космоса. Затова, за да ни държат малки и послушни, пред нас се поставят алтернативни теории, които обаче всъщност не съвпадат с действителността. Няма значение какво мислим сега за подобни спекулации. Със сигурност и Алберт Айнщайн е имал своите проблеми с дешифрирането и обичайните представи за електроните. Така световно известният учен заявява, че при теоретизирането на тези електрони ние се сблъскваме с проблема, че самата електродинамична теория не е в състояние да обясни тяхната природа. И освен това, тъй като електрическите маси с един и същи знак се отблъскват взаимно, отрицателните електрически маси, от които е съставен електронът, задължително би трябвало да се разпръснат от взаимното се отблъскване. Освен ако между тях не действат сили от друг вид, чиято природа до сега е останала неизвестна за нас. Казано по-просто, по този начин Айнщайн не е могъл да обясни съществуването на електроните въз основа на съществуващите модели. За някои хора съмненията, които Тесла, Айнщайн и големите компании биха изразили по този въпрос, са кулминирали в революционно заключение. В действителност такова нещо като електрони не съществува, тъй като обаче съответните теории се преподават повече от 200 години. Те са станали толкова очевидни, че вече изобщо не се поставят под съмнение алтернативни подходи, но след като се приеме, че звукът и магнетизмът наистина са способни да се проявяват като природни или божествени, как тогава може да се докаже това? Примерите, които ви показахме до сега, са доста впечатляващи, но трябва да се признае, че те са се случили в много малък мащаб. В тази връзка привържениците на тезата за звуците и магнетизма се позовават на някои странни структури, които могат да бъдат открити в много различни части на земното кълбо. В детайли това се отнася до много особени образования под формата на каменни кръгове, за които се предполага, че имат драматичен фон, измислен от швейцарския естествоизпитател Ханс Йене. Терминът тематика описва явлението, което ви показахме по-рано, за визуализиране на звуци и вълни. Това означава, че каменните кръгове визуално представят онези честоти, които идват директно от вътрешността на Земята. Още повече, че тук би трябвало изрично да се заиграем с коронни структури, които са способни да произвеждат електромагнитни вълни, като има в предвид, че тези структури имат диаметър 40 метра. Всеки от тези обекти би бил способен да произвежда повече енергия от всички електроцентрали на Земята, взети заедно. И наистина открити са не малко от тези каменни кръгове с форма на цветя. Не повече от 1000 такива структури украсяват пейзажа на Южна Африка. Предполага се, че най-мощната структура се намира в Южна Африка и се нарича Календар на Адам. След като през 2003 година 30-метровия каменен кръг е открит от пилот в района на Пумаланга, той попада в заглавията на вестниците, когато авторът му твърди, че това е най-старата структура, построена от изчезнала цивилизация. Официално обаче истинската възраст и първоначалното предназначение на каменния кръг са неизвестни. Древна мегатехнология. Фактът, че хората от последните хилядолетия винаги са използвали камък, за да строят монументалните си структури от земята, е имал някакъв по-висш смисъл, за който днес разбираме малко. Поне така се твърди в съответните спекулации. Според тях нашите предци са знали точно какви уникални способности са присъщи на този материал. В края на краищата той е бил източник на енергия, носител на информация, както е приложено към световно известните пирамиди в Гиза. Това означава, че тези постройки не са били колосални гробници на фараони, а гигантски машини, които са изпълнявали непозната досега функция, получавайки необходимата енергия от звука на Земята и от движението на Слънцето. Пирамидите са надминали съвременните ни постижения по всички възможни показатели. Също може да се каже и за структури като обелиски, храмове и мистериозния Стоунхендж. Това ще стане ясно, когато сравним конструкцията на тези структури с конструкцията на нашите съвременни компютърни чипове и
схеми. Така че народите от древността са използвали същия принцип, но в много по-голям мащаб. Въпреки че Сакси Хуан в Перу обикновено се тълкува като бивше укрепление, обектът всъщност не въплащава нищо повече от огромна печатна платка. Какво мислите за теориите и предположенията, които ви представих днес? Във всичко написано и изречено има зрънце истина, но все пак бих се радвал да чуя и видя вашите коментари. Предполагам, че знаете. Отговарям на всеки един коментар. За мен това е удоволствие. Очаквайте съвсем скоро много нови и интересни видеа. Чао, приятели! И до скоро!